ли сутрини, в които се събуждате с проблемите и теготите от предходния ден? Има ли неща, които носите в себе си с години наред? Ако да, то този стих е точно за вас. Исаия 43:18. Не си спомняйте предишните неща, нито мислете за древните събития. Следващия стих продължава: ето, аз ще направя ново нещо. Сега ще се появи, не ще ли внимавате в него? Да, ще направя път в пустинята и реки в безводна земя. Тук Исаия говори за това как Бог ще възстанови Израел. Прави ли ви впечатление каква е първата стъпка преди всъщност Бог да направи всички тези чудеса с тях? Той им казва: не поглеждайте назад. Това не е първият път в историята, в който Бог казва на някого да не поглеждате назад. Историята на Лот и действията на неговата жена всъщност са чудесен пример за това какво се случва, когато Бог казва на някой не поглеждай назад, а той прави точно обратното. Бог им даде възможност за едно ново начало. Но жената на Лот не излезе от Содом, защото видя цялата поквара, нито защото Бог им даде възможност за ново начало. Не, тя излезе от Содом, защото не искаше да загуби живота си. Не искаше да умре. Всъщност тя бе извън града, но града бе все още в нея. И какво направи тя? Обърна се назад и се превърна в статуя от сол. Ето това се случва, когато поглеждаме назад. Всъщност Бог се опитва да ни възстанови и да ни даде нов живот. Това, което тя не разбираше, е, че новият живот, който Бог ни предлага, ще ни отнеме изцяло стария. И точно както ако сложиш малко квас в тестото, цялото втасва, така и по същия начин, ако държите близо до сърцето си всички стари наранявания и всички стари проблеми, така сърцето ви няма как да стане ново. А Бог ни обещал ново сърце и нов живот. И това започва от днес. Ако имате какво ще да кажете по темата или имате въпроси към нас, моля, пишете ни в коментарите или се свържете с нас на лично съобщение.